Ако се върнем назад в предната седмица, отново футболист на Левски беше първи. Тогава Филип Кръстев с доста важни действия от своя страна, но Георги Миланов този път отново, макар и Левски да не спечели, е на първата позиция с индекс от 15,46, но сами виждате много удари, много единоборства, 7 изстрела в 4 ситуации, той е спечелил единоборство и центриранията му като бройка също са внушителни. Васил Панайотов, Кемел Ангуена, Джонатан Линдсет и Джовани са останалите в топ-5 на полузащитниците. Георги Миланов си е класа за българското първенство. Вярвам, ще се съгласиш. Въз основа на тези лидери, които има Левски, ли отбора все пак продължава да бъде такъв, че да диктува темпото в своите срещи, без значение, че в последните кръгове не стига до успех? Ами да, всъщност рутината, която има, опита, който е изградил в годините си като футболист зад граница на Георги Миланов, те са от голямо значение в такива срещи. Още повече добавяме и младите състезатели в отбора на Станимир Стоилов, които голяма част от тях, нали, започвайки още от вратаря Пламен Андреев и продължавайки напред с, например, някои от крилата, виждаме, че те придобиват сякаш по-голяма увереност, когато той е на терена. И всъщност влиянието му не е чисто футболно, а и толкова и психологическо. Самият Миланов имаше възможност да вкара прекрасен гол отдалеч, нямаше шанса да отбележи, защото топката срещна гредата. Тогава Даниел Наумов, може би, ако беше допуснал този гол, нямаше да бъде в топ-3 на вратарите на кръга. Но да, представянето му беше от изключителна важност, пресече и доста топки и всъщност на моменти запази мрежата на Левски суха с много ключови изяви. Да погледнем и към останалите полузащитници, защото ми се струва, че тази селекция ни показва много ясно все играчи, които са във форма през този сезон. Кемел Ангуена за пореден кръг бележи и то красиво попадение. Джонатан Линдсет с първи гол за ЦСКА. Васил Панайотов, константа в играта на Черно море. Джовани, мен лично ми прави страхотно впечатление за Локомотив Пловдив. Ами да, твоите думи за тези състезатели. Ами четиримата със сигурност се представят доста добре, не само в този кръг, ами и като цяло в сезона. Например, ще започна с Линдсет, който също съм го наблюдавал на живо и когато той е на терена, просто ти личи каква висока класа притежава. Той самият има слухове около неговото евентуално напускане и така нататък, но по всичко личи, че това не му се отразява на формата. Може да го мотивира. Да, може би наистина. Тъй като говорим за трансфер. Да. Що се отнася до Гоена и Панайотов, да, и те двамата също отбелязаха голове в този кръг. Панайотов, той от опита, който имаше и в Левски, игра малко и евротурнир, ако не се лъжа, всъщност той се върна в Черноморе и това, което беше натрупал като опит, сега със сигурност поне титулярно място в отбора му гарантира.